Днес е 1 май, Денят на труда и Международната работническа солидарност. На този ден в много страни по света се честват и обществените и икономическите постижения на работническото движение. Това е един от официалните празници и в нашата страна. Историята на празника се свързва с Международното социалистическо движение през 19 век и работническите протести за зачитане на елементарните социални права. През далечната 1890 година е първият опит за честване на 1 май в България. Обявен е за официален празник през 1939 година. А от 1945 година насам, комунистическата власт започва да отбелязва празника ежегодно. След падането на режима на Тодор Живков, държавата спира да се ангажира с организирането на масови прояви и шествия, каквито са правени по времето на социализма.